Evo, moraš snima. Дай да я знам. Хайде. Снимаш ли? Аз какво ти казах? На каква загранка хвърляш? Така мак. Стегни го малко. Стегни го малко. Ти знаеш ли вътре водата? Мокро ли? Да, мокро. Защото не знаеш, тук дупе. Не ме виждаш. Ела вътре малко бе. Снимай майстора. Ей, майстора там, така му викаш, защото нали не му знаят името. Приказвай. Жоро се казвам, Жоро. Майстор Жоро. Майстор Зоро. Сега гледайте как се спуска риба. Нямаш тук варицата, даже я ванем ли, брат? Брат, не. Няма. Той минава от другата страна. Тя е отгоре. Тя е минала, ама давай. Да, е мини. Малко. Ох, малко ли? Братко, с тебе го нагласям. Братко, е такива ги фаща, бе. Браво. Аз не го малко, аз не го. Аз не го малко, адер. Гребна. Трябва да го застрелям. Готово, чакай го. Дръпни, нави малко. Опа, задръж. Ей, мастрото. Я само покажи въдицата покажи коя е. Лега. Въдица. Лега. Той въдица лева. И риби ли се това? Тия с това правим за хранки, ба. Ама ние докато не изкараме толкова бяла риба няма да излезе. Ако не бе толкова бърз, беше заминал. Виж го къде се откара. Почнем сред кламите. Как си гледам като умря? Давай. Аме... За такива мъненки риби ли сте дошли, бе? 4-7 пъти. Пичовете, да има. Фърляйте го вътре дошли. Аре, момче, бъде се снимай с него. Добре. Хайде, дай така телефон. Чай да завърта тук. Снимай се. Добре. Чуш, там го спомням да пътя, няма значение. Да. Готов ли си? Иди до него, тата. Хване го. Да, Че само кликни. Прегърни го, Той не хапе. Я да го фащам. Хване го, Я да го фащам. Той е странен, иди. Кликни до него, тата. Ай, така. Кликни, а? Изправи го. Сей лапа отблизко. Хване го е така отгоре. Бръкни му в устата и го изправи, бръкни му в устата и го изправи. Обърни го наобратно. Гледай, Ди се спрал. Аре, чакай.